И в тази втора част ще разгледаме типични грешки при поддържащото почистване. Отново важи. Много неща са с добри намерения, но не са оптимално изпълнени. Ще ти покажа две области, с които веднага можеш да работиш по-ефективно. Първата област е организацията на работата. Често виждам, че материалите не са напълно подготвени. Това води до излишни преходи и коства време. Важно е, почистващата ви количка трябва да е напълно оборудвана. Това означава всички необходими кърпи, кофи и цветове, подходящи за вашия район. Ако почиствате офиси, санитарни помещения и кухненски боксове, ще ви трябват и всички съответни цветове. Освен това, колата трябва да бъде подготвена. Не оставяйте стара, мръсна вода да стои. По-добре е след смяната всичко да бъде почистено и подготвено. Можеш дори още от сега да напълниш с прясна вода, а на следващия ден само да дозираш почистващите препарати. Така започваш работния си ден директно и ефективно. Втората важна област е правилната последователност при почистването. Основното правило гласи: винаги почиствайте отгоре надолу и, което е особено важно, работете от чисто към мръсно. Това се наблюдава най-вече в санитарните помещения и тоалетните. Тук се прилагат цветни системи за обозначаване, например червената кърпа, предназначена за тоалетната чиния. При това важи принципът: първо се почистват чистите зони, а след това силно замърсените участъци. Така избягваш разпространението на микроби и мръсотия. Допълнително, професионалното държание също е част от това. Работното облекло и предпазните средства, като ръкавиците, са от съществено значение. Не само за твоята лична безопасност, но и за цялостното впечатление, което оставяш у клиента. Защото именно такива малки детайли не остават незабелязани. Когато обръщаш внимание на тези важни аспекти, работиш по-ефективно, по-чисто и много по-професионално. Можеш да изпробваш съветите, ако все още не ги прилагаш. Дори малки промени правят голяма разлика и тук.